Точно. Това е, това е най-голямото постижение на едно рали, да, да завърши безаварийно и да създаде добри, приятни емоции на зрителите. Годишното 19-то международно рали Сосер Сливен с коефициент 10 взеха участие 42 екипажа. С номер 1 на старта Крум Дончев и Румен Манолов с Peugeot 306, временния водач в генералното класиране. С каква нагласа стартира, ще разберем от самия него. Ми, темпото се определя според ситуацията. Като тръгнем, ще преценим. Сериозна конкуренция струва ми се. Да, наистина има доста добри автомобили. Надяваме се да стане едно наистина прекрасно състезание. След Дончев през рампата преминаха Тихомир Златков и Констанца Томова. Какви са техните очаквания за състезанието? Очаквам добро представление. Аз предишните кръгове ги изпуснах, имах проблеми. Надявам се този път да нямам проблеми, въпреки се очертава и времето така да бъде доста горещо, а и конкуренцията е доста корава. Другия фаворит за първото място е екипажа Илия Царски Лазар Тевекелов с Ford Escort VRC. Всички тук са с идеи за добро представяне и моето ще бъде добро, ако евентуално нямам някакви проблеми с автомобила. Оправихте ли го да не се тровиш в тази кола с тези изпарения бензинови? Това вече е оправено, дори от механиците ме така юркат от време на време, вече миришало на пролет. Наистина колата сменихме резервара, всички уплътнения и всичко наред. В Сливен пристигнаха и 10 чуждестранни екипажи. В група N се очакваше голяма борба, имайки предвид конкуренцията. Радвам се, че има такава конкуренция. Затова съм дошъл да стартирам, тъй като иначе имам изключително много ангажименти тази година във фирмата си. Беше доста трудно, дори пропуснах рали Хеброс, но след като разбрах какво участието е в Сливен, твърдо реших да премерим сили. Какво вълнува Георги Гераджиев младши, тази годишният дебютант в световния рали шампионат преди старта на Сливенското рали? Колата наистина дойде доста късно, всъщност едната от двете ни дойде тази, която бяха планирали да стартираме с автомобил, който карахме на рали Германия. Просто все още някъде на път и в крайна сметка ще стартираме с автомобил, с който карахме на България с шестицата. Сериозна конкуренция, групен? Да, сериозна конкуренция. Но... Седем изобища. Това няма никакво значение за нас. Аз знам кой колко може в крайна сметка. Тук лидера е според мен Иван Маринов, но и Ради не е въобще зад него. Надявам се и ние да бъдем близко до тях. За другите нищо не мога да кажа, защото не ги познавам чак толкова добре. Но в крайна сметка домакините трябва да имат преимущество. Радослав Козляков, водач във временното класиране преди Сосер Сливен. Какви са неговите очаквания? За съжаление на Рали Хеброс не можах да затвърда това водачество в група N и се налага тук пак при много голяма конкуренция да се борим за второто място. We'll be right back.
През първия състезателен етап екипажите трябваше да преминат 8 скоростни отсечки с обща дължина 119 км. На специален етап 1 българка най-бърз бе Крум Дончев с време 12 минути и 48 секунди. Той започна да трупа преднина пред конкурентите си от самото начало. Екипажа Тихомир Златков, Констанца Томова с Ford Escort Cosworth стартираха с голями надежди за добро представяне. На Рали България и Рали Хебрус нямаха късмет и не можаха да стигнат до финала. В първата скоростна отсечка българка те изостанаха на 33 секунди от водача Дончев. Илия Царски и Лазар Тевекелов с Ford Escort VRC стартираха трети и дадоха време 13 минути и 3 секунди за отсечката. Царски не е печелил рали от 1996 година. Международното участие оглавяваше турският екипаж Еминали Сипахи и Арас Дингер с Митсубиши Лансер. Голямата битка в група N започна от старта. Иван Маринов с Митсубиши Лансер поведе след първата скоростна отсечка на Радослав Козляков с 2 секунди. Козляков тази година се завърна по родните трасета след едногодишна пауза. Това обаче не му попречи да поведе във временното класиране в група N. Георги Гераджиев и Никола Попов запълваха конкурентната картина в тройката на група N. Екипажа участва тази година в световният рали шампионат. Два екипажа дебютираха в тази годишното издание на рали Сосер Сливен. Георги Белчев, Александър Благоев с Рено Клио Уилям и Георги Танев, Светлозар Константинов с Рено Клио Спорт. За Белчев това е трето рали през тази година. Този екипаж е най-младият взел участие в това състезание. Танев участва за втори път в това рали. Миналата година той се пусна като форлойфер. Един от претендентите за челното класиране, унгарският екипаж Иштван Хуберт, Шон Дорнаги с Ford Escort RS Cosworth, катастрофираха на специален етап българка. Според навигатора, на един ляв завой, още в самото начало на ралито, блокирали предните колела и колата излетяла от трасето, след което се преобърнала няколко пъти. Двамата състезатели са без контузии и нямат опасност за живота. Специален етап Катюлка, движещия се на шеста позиция, Георги Гераджиев младши с Митсубиши Лансер, получи повреда в скоростната кутия. В последвалият след този етап сервизен парк, механиците на Гераджиев трябваше да сменят цялата скоростна кутия. Те се справиха за 40 минути и така екипажа закъсня с 20 за старта на петата скоростна отсечка Молова гора. Въпреки това стартираха и дадоха пето време, но бяха дисквалифицирани. Причината е, че правилникът позволява най-много 15 минути закъснение между две контроли, а пловдивчанинът бе направил 20.
След първият сервизен парк отпадна и Тихомир Златков. Той не можа да стартира на Мулова гора поради счупване на носача. Екипажът Златков-Томова тази година нямат завършено състезание от републиканският рали шампионат. След отпадането на двамата водещи екипажи, на пета позиция във временното класиране излезна Георги Янакиев младши с Citroen, а на шесто място италианецът Паскуале Чиленто с Mitsubishi Lancer Evo 7. До първият сервизен парк отпаднаха 6 екипажа, но борбата за останалите продължаваше. След първите 4 от всички, добър аванс. Да, наистина, но никога не е достатъчно. Защото една гума... На четвъртата на финала на последния ляв завой тръгна много страшно надясно. Там, където влезе вътре в банкета. Всички направиха така прочит. Не ни се стори, но спомням, че така и трябва да станеш. И сега, от тук до края? Не знам, те първо започва състезанието. Не искам да кажа нищо. Се чувствам в свои води. Трасетата са ми много добре познати, което ми дава едно така вътрешно спокойствие. Психическото уравновесяване на един пилот по време на състезанието е много важен момент. Немалко се случи, че когато това е основна причина да се напусне трасето или да не могат да се дават резултати, ако самият състезател така не се чувства максимално добре. Мисля, че ако автомобилът не ни изневери, просто няма да имаме проблеми. За съжаление нещо днеска, т.е. в момента последните две отсечки някакви проблеми ни дава. Да видим дали ще мога да ги отстраним. При положение, че ги няма турските пилоти с фиатите, мисля, че ти е по-леко. По-леко, но същото време не мога да видя до какво държе съм стигнал, ако ги няма тях. Все пак те са ни страшно много опитни пилоти и от тях човек може да се учи много добре. В края на деня безапелационният лидер Крум Дончев бе застигнат от проблеми. На специален етап 7 бяла спука гума и загуби доста време. Това намали преднимата му с вторият във временото класиране Илия Царски. На следващият етап Карандила, последният за деня, Дончев допусна грешка, която го измести на четвърто място в генералното класиране. Той се завъртя и излезна от пътя. Благодарение на публиката успя да се върне обратно на трасето. Вторият ден започна с голяма надпревара в група N между Иван Маринов и Радослав Козлеков. Козлеков стопи 5 секунди от разликата на специален етап 9 българка, но Маринов веднага възстанови преднината си в 10-ият скоростен етап Чука. За съжаление, на 11-та скоростна отсечка Раково от борбата за лидерството в група N отпадна Радослав Козлеков. Той получи проблем със скоростната кутия и не можа да завърши етапа. В средата на деня Георги Янакиев младши получи технически проблем и бе застигнат от италианеца Чиленто. След 13-тият специален етап Мулова гора, Крум Дончев и Румен Манолов излезнаха на втора позиция след Илия Царски на 1 минута и 34 секунди.
на специален етап Дула, турбото на Форда на Илия Царски се повреди и се налагаше смяна. В последния сервизен парк механиците имаха тежката задача да го сменят за 20 минути. Царски и Тевекелов закъсняха с 5 минути, което веднага скъси дистанцията му с Крум Дончев на 36 секунди. В оставащият един етап, Крум спечели етап на победа и съкрати преднината на Илия на 26 секунди. Просто в началото върнахме гъста, за да имаме голяма преднина. Беше предвид днес сутринта? Да, да, и добре, че така стана, защото сега на последната изключи турбокомпресора. Не прави необходимото налягане. И сега добре, че има сервиз, ще го сменим, за да мога да изкараме и другите отсечки и ще се постарая да запазя лидерството. 11.34. Добре, но в парка Бремли, ние споменахме снощи на пресконференцията, че реалната позиция в това състезание за нас е третото место. Вече сме даже там, Крум не е прескочил. След отпадането на Ради, определено върнахме гъста и караме, за да завършим нормално състезанието, тъй като в тези температури никой не може да предвиди автомобила, дали няма да ти изненада с някакъв проблем. Така че от тук нататък ще караме малко по-сигурно и тъй като залога в момента е доста голям, точките, които вземаме за група N не устройват, сигурно ще поведем в класирането. Не съм изчислявал за генералното класиране, но и там ще скочим доста места напред. Така че не би било разумно да рискуваме за нещо, което не можем да направим, а и всичко е, просто идва си на място. Пет километра преди финала на последната отсечка, късмета изневери на Георги Янакиев-младши. Механичен проблем го накара да прекрати участието си и да отстъпи първата позиция в група А6 на Стоян Апостолов с Фиат Палио. Преди две отсечки ти направи едно закъснение от 5 минути. Не беше ли предъснен този турбокомпресор ви измъчи? Ами, значи това още повече така нажижи обстановката и ми хареса. Доказах на себе си и навигатора ми доказахме, че можем да го направим. Значи Крум също даде всичко от себе си на отсечка бяла, но макар и с малко я спечелихме. И вече оттам се нормализираха нещата, да, поехме много голям риск, но на фона на това, което стана, се радвам, че съм първи. Аз от много време на рали не съм ставал първи и за мен това е много голяма победа. Крум Дончев, второ място в генералното класиране. Включил днеска, много неща ти се случиха. Вчера? Ами, не много. Само едно, което така ми костваше, може би, или първото място, как да кажа. Значението е автомобилен спорт и всичко е възможно. Сега, в следващия кръг в Шумен? Да, отиваме, надяваме се там да имаме повече късмет, колкото. Въпреки че това е ралито, което така доста ми харесва. Всичко беше нормално, надявам се, защото не така да продължи. Кога завършва за теб сезона? Дано да не свършва. Искаме да караме колкото се може повече.
Иван Маринов, трето място в генералното класиране и първи група Н. Очакваше ли го? Ми определено очаквах първото място в група Н. Вчера ми стана пределно ясно, че ще бъде много тежка борбата и много трудна. За генералното също като задача се бяхме поставили влизане в тройката. Даже след събитията вчера ми се струваше, че днес ще има ужесточена борба и понякога двама като се кара третия печели. И дали щях да бъда аз или Ради, бях решил, че не е толкова фатално. Просто мисля, че ние подходяме професионално без излишни емоции по време на състезанието. Всичко беше стегнато в границите на нормалното и очаквах го определено. Мисля, че в края на деня, преди последните два етапа, вече развръзката щеше да бъде настанала. Но за мой късмет всичко се разви малко по-рано. Съжалявам за Ради и от хора, който му осигурява автомобила, съм приятели и самия той. Мисля, че щяхме да предложим на хората едни прекрасни емоции. Екипът изготвил предаването. Ви благодари, че бяхте с нас. До следващия път!